Българската федерация по скокове на батут ще проведе ежегодното си национално съвещание в Стара Загора. Участие ще вземат представителите на всички спортни клубове от страната. Проявата ще се състои на 17 и 18 декември. По време на съвещанието ще бъде обсъдено представенето на националния отбор по време на изминалото световно първенство в София, както и подготовката за предстоящото състезание. Треньор на националния ни отбор е Мариана Макулова от Старозагорския спортен клуб по скокове на батут Добри Костин. Европейското първенство през 2018 година ще се проведе през месец април в Баку.